Viņš proti jāzina par sevi, kāda. Viņš man ir pretinā priekš tavā. Vēlē. Počujem. Kāki viņš ticā. Battle, plus bitky, kacera, zaraz nožiņ, jo? Vēlē. Napilnos kampēj. Čia počiais jis galiausiai, kad a, kampanija visuose. Tika, galiausiai, kad egipetikus ir evropėskite. Ta negova tre, aš tu ne tre. O tai ir negova bitkite. Ako nekoj negova valia, sužiliavom. Lieko čia, kad negova bitkite. Ir negova gleda kaip to. Аз съм също така, че ми трябва и помощ за какви цели клам армията. Значи, ако гледате, ако имаш още профил в YouTube, да ми пишеш. Там, ако можете, само там, защото ми трябва много. Не съм много наясно с Наполеон, дори всички ги пътовар съм наясно. Съм, освен за шогани и други. Така сега, вижте как виждате, това е италианската кампания. Започнем с една с Астра и да, виж като аз не знам. Пана Колерика. Така, не знам да построя нещо. Това ще много повяре. Така, е, сега Бранчано. Като е генера? Наполеон Бонапарт, казвам с Наполеон. Ще се още. Не знам. Този джин сериш. Добре, ще отскавам този рад, ще го държа под всички кода. Ще пресъкат пътя на тези австралици и ще си дам месия. Тук, той ще го предам от това. И ще излезна. Значи... Че френска територия. Така... Добре, тук че ми хора. Сега. Опа. Грешка. И така, сега оставяха на пълно града с Белещин. Аз тя приземна също и Терин Терина. Защото. Добре, сега. Приземам се така, за да взема пълно. И за да го атакувам, да го превземам. Така, тук се изкърха германската армия, кой ще бъде предишната от бунапартската армия, който ще я разреши, ще няма обикта. Хочко не бунапарт не вря. Това е добре. Така, тук ще събра армия, защото гасна тази кампания и много лошо ще става. Така, тук, ако жете, взявам още армия, защото е тук откриси цели си път. Не си имам армичка. Просто. Така. Ре. Трябва си си злато малко са. Ре, тук някакъв... Тук се появят тези някакви мобилен бунтовници. И ще аз правя тях. Наполеон е... Кони, защото той просто не е. Така, нямам за една така идея, така да се каже, но иначе. Що ще хода? Ето, настъпват на моите земи. Почти. Тук събрах армика. Още са готови, защо не знам. Така, взема един трябва тези и
Канзонската тук няма конница, а ето, повече. Така, тук също ще си откръпвам неща, защото очаквам да ме атакуват всеки момент бунтовниците. Защото е тази задача ми в тази кампания. Ще ме атакуват. Не се знае. Така, сега ще чакам. Не се да излизам. Не. Тя е... Куча пока. Не е защото ще имам. Така, те са постави така, а не ги убия. Така, вера, смешна войска. И си взяла, да го бъдеш не знам. Няма си представа. Но ще да имам грубо. Ти му се завърши. И ще изкарам то. Не я разбия. Няма да. Така... И тук още... Ето имам право с кажето, он твърде малко пари. Така, ще продължа хора. Чакам подявате на бунтовни си. Но ще такива, някоя такова ще имам, не знам точно кога и къде. Те ще много ме трябва, защото ще ги разбивам. Стара би трябва да се справя. Не, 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 ще излезам. Стане се. Взявам кавалериките. Така. Същност. Така. Ще ти ще ги става да пазят къде. Ще си взема тези, ще ми потребват. Ето се, аз се оправя с тази искане. Ако ще бъде върнат тези да се умотат. Конската ще се умота. Така. Някой друг. Така сега. Същност. Ще пак тази войска да всъщност и тук да. Няма че. Така, ще покача този ход. Кво се пометира? Ах, ти ход. Така. Добре, сега ще се прибера тук с моя с генерал. Няма правя нищо, а с това ще атакувам тук. Аре. О, он да. Добре, ще тръгна към този град, макар че има доста така гарнизон. Тук се пашеше на паните мъже бунтовници. Ще атакувам, но ще държа града, 4 хода. А тук се плъвам... Не знам. Ова се стори. Да, ето тук се плъвиха. Да загубя. Боже... Така не е сладала битката. Няма да скарам какво си кажа, че ми писна от тия загуби, магуби и такива. Он ги купи праса. Тук направо едно на 6-я стана. Направо ги спукам, ги купи права. Ще ги разсвейкаме сега. Прибере се.
Взема да направим една кавалерица. Така че три хода тук. Тук си нямам пари. Опа. Тя се. Тук ще промахам тези. Следващия ход. Не скъп са тези. Няма ще толкова скъпи. Все пак са скъпи. И така. Падна на града. Тъжно с... Няма значение. Три хода. Тук ще се укрепвам с тази войска, която Божията заповед ми е дал. Така, доста струват тези. 120. Всъщност. Тук. Не. А все всъщност. Не, не го направя. Тези. Все, добре. О, не. Тези, за сега. Не. Сега, може да... Ето тези. Тук също ще продължавам да правя армика. Тук приходя на старт. Старам се прибира тук. Няма ще сме бутонци на тип, те ни се появят. Не знам просто какво става, аз ще се укрепвам града. И тук ще събрам армика, така ако има някакво каден случай. Ще заместя конницата. Така, тук гледам ще се съпротивляват. А, не, аз няма да знам, ги бия тия животни. Да, два хода още. Ги чакат разгромът тия индиоти. Така, мисля, да взема със ранените войски. Не да падна това, ще ме дразни. Така, колко мога вътре, за армите, колкото аз се пращам. Да. Така, как превърша хода. Не, няма никакъв смисъл. Защо би така? Така, превзех си града успешно. Да съм го загубил, без загуби на плена, разбира се. И... доста записки са появиха. Тоест тя е Милано. Милано. Така, тук раз... Оха, ги го спрям. Право и чека. О, такова се направя даже войсичка. Супер. Тук ще правя тази. Тук ми се правят войсите. Сега тук... Аз ще го върна. А, тук ще се моля. Тя е за това ще нападна това. Задърмаш ли си и гледам с тях. О, супер. Значи не съм... Милан всъщност... Кой да е? Милан... Ау, Австрийска. Да. Така, успокоя се на Ронин. Така, за бъдката с Милан, защото се продаваха много лесно. Така, ще върна арията. Тук му се прави кавалерията. Ще проши хода. Ето тук е спокоен. Аре. Ой, че не се появи за ще ги върна обратно. Така. И тук ми направя войска. Тук ще държа да развия малко така момента. Тук пътчета. Да. Тук се вижда. Пак трябва съм видях за какво ще станат тези пътчета. И е да излезна. Да взема така малко армички. Ох, за обединяване има. Мамка.
така, ох, ще бъдем тези. Така, тази тъпа. Така, видите. Така, сега не знам какво правя, но ще е стан като за гарнизон. Значи, де факто. Така, значи, аз ще взема тези, защото съм полезен битката. И камерата, никой не тръгвам без нея, също дали да я трябва да е малко, пак тръгвам те. Те ще взема с мен. Ще гляме към Милано. Милано, ми. О, вау! Пребате. Така, просто като за стол. Само че тук си ми скимам, спрятам там нищо. Така, тук си ги спрятам там армията. Обърках. Така, добре. И си неделя, пьо, неделя. Ти пак ти причаст там аз е. Ева панд, тежко ли горко, тежко ли горко, още ти. Ух. Ако пръснаха му се още. Защото просто е задаскам. Така. Ех, вършна марията. Колко ти призвичи. Така, продължавам към Милано. Така, вишка. И ето клон. Вау! Много бъдка се профи. И вече усилихме другата сцел. Така, така ще направя дваната. Така, сега. Да. Презеха гръден. Някои от гръдните. Оставаш с... Аз съм тъм нещо. Хубаво. А, страна първа! Двете са на последното. Звенето. Окей, че на къс. И хитя се ли си на трите ме. Не, че. Не, че си правим трите. Така. А, да, така. Аре. Тук. Тук да върна. Тук още се бравам така. Не си ги спи, вижте какво ще ходам. Това за двете ми се да прекрати епизода. Ако стане някаква битка. Така, едва ли. Добре. Следващата цяло е... Коя? Мисля, че е този град. Малян Мантона. Нещо такова. Окей. Следваме заповедите на... Талашки. Направо бъде порт! Направо бъде порт! Не следва заповедите. Не. Без смисъл заповедите. Не. Той пичо е. Сега разгадате ми, май изгубих следата. А. Да. Мантур Мантоа. Опа, съжалявам. Така, всъщност. Сезерваш, така.
там гледаме. Значи... Стане! И куш направим. О, ля-ля! Казал брат! Така, тук взема един и отново се връщам в града си. Така, и тук ще отстам. Аз така... Мантуа, Манталай, както побеждаме, защо ми така. О, аре. Се прави аре. Така. Така, ако е сериозно става работата, трябва да окрепим хубаво. За армейски души. Аре, не? Аре, тук съм пълен, тук горе-долу. Какво да направя тук? Само това му става направя. Добре. Надявам се да това да е бил интересен. И... Глядя, аз бях за вас. Предрехаме. Мааааа...